Прагматичният анализ, който извършихме в последните дни и на база на представената тема, ни кара да мислиме, че по отношение на експортната политика много малко зависи от България. Ние сме част от общо европейско семейство, липсват собствени митнически тарифни политики. И в този смисъл ролята на държавата в момента може да бъде сведена до обръщане на специално внимание към туризма като един вид експортна политика. Инвестирането в агресивна реклама на българския туризъм е нещото, което е възможно прагматична мярка. По отношение на чуждестранните инвестиции, ние не намираме за коректно задаването на този въпрос. Чуждестранни национални инвестиции. Първо, в глобалния свят произхода на инвестициите така, не винаги може да бъде проследен коректно. И второ, за нас са важни всички инвестиции. Защото в общо европейско семейство, дали ще дойде една френска фирма да инвестира в България или наша фирма ще направи някаква инвестиция, с едната разлика, че примерно френската фирма ще изнесе печалбите във Франция. Много внимателно трябва да бъдем по отношение на кредитната политика. Кредитирането не трябва да бъде самоцелно. И тук е местото да споделя моята теория за 500-те милиона. Всъщност няма нищо лошо в това, което се прави, да се налива ликвидност в банковата система. Друг е въпросът, когато тя се налее в търговските банки, какво ще правят после тези с тази ликвидност? Самоцелното кредитиране на без предварително определени приоритети или бизнеси, които следва да бъдат съхранени. Ако те са тръгнали да фалират, или ако е ясно, че при действащото стагнирало потребление един бизнес е обречен да се подпомага допълнително, това ще доведе до допълнително натрупване на лоши кредити и допълнително задълбочаване на проблема, който съществуваше в щатите и поради финансовата криза. Капиталовия пазар и философията за капиталовите пазари трябва временно да бъде преразгледан. Той не е пазара, който устойчиво и гарантирано може да носи доходност в средносрочен план. Може и да може, но кризата от последните дни показа, че създаването на изкуствени пари в световен мащаб, в един момент, когато тези изкуствени пари престанат да съществуват, ликвидността изчезва и то в световен мащаб. И кризата на потреблението, кризата на търсенето е тази криза, с която българският производител ще трябва тепърва да се справи. По отношение на капиталовия пазар, това, което предлагаме, е максимално бързо българската фондова борса да бъде продадена на някой борсов оператор, който да вкара в нея правилата, действащи в световните борси, тъй като ние имаме основание да считаме, че на борсата не са най-качествените или поне са и не до там качествени дружества, зад които има реална стойност на капитал. Приемането на еврото, влизането в еврозоната, за съжаление, няма да стане лесно и бързо. Ние мислим, че 2013-2015 може да се говори за влизане в еврозоната, по-рано няма как да стане според нас. По отношение на данъчната и бюджетната политика, ние сме категорично за запазване на валутния борд, няма спор. Смятаме обаче, че в период на криза излишъците не са най-добрия сценарий. Ние предлагаме намаляване на осигурителната тежест с до 5% пункта и въвеждане на необлагаем минимум в размер до минималната заплата. Разбира се, без това по никакъв начин да прави публичните финанси на дефицит. Ще правим всички мерки до балансиран бюджет.